Не съм се подготвил рече, може да кажа някаква глупост, обаче ще ме извините. Да, още по-хубаво. По-кратко искай по-малко. Някакви филми да изписваме, защото това е много такъв исторически момент. Сега, освен този повод, че доцент Пушкова има рожден ден, ние искаме да ви благодарим за всичките години, които бяхте с нас. Повода не е чак толкова радостен. Да, обаче ние все пак държахме да ви кажем, че катедрата ужасно съжалява, че дойде този момент за вас, както ще дойде за всички нас. Дай Боже, да, защото някои хора не си посрещат и този момент, но да сме живи и здрави всички. Аз също взето не мога да изразя това, което чувствам, което сте вие за катедрата. Ще внимавате да не се разплача, защото има такава опасност. Ние с това не се прощаваме с вас. Ние искаме още дълги години да сте тук, но държим да ви кажем, че вашето присъствие в катедрата винаги е било изключително важно. Вие винаги сте била стълба на катедрата. Да не говорим, че вие сте основател на тази катедра. Вие сте основател. Най-първият човек, който е започнал в тази катедра.